Мили нашия вулкан. Пуф, паф, пуф, пушеци, пяна. Горе от кали трябва нещо да Гръмнал ли? Не още. Ако беше гръмнал, нямаше да го държа. Захар ще се... Няма да е захар, ще му сложим още една течност, която ще го накара да избухне изведнъж. Вътре, в нашия вулкан, сега има много скрити балончета въздух, които искат да избягат. Сега Мария, като му сипе тази течност, целият въздух изведнъж ще гръмне и ще направи много пяна. Напомняме, че не ставаме и не пипваме пяната, много ще е гореща, затова я оставяме на нейлона. Така, сега. Теди, ти гледаш ли? Аз предлагам да преброим до 3 и Мария да го гръмне нашия вулкан. Не искате? Ама заедно трябва да броим. Хайде, 1, 2, 3! И сега се увеличава. Не, това е розов. Става много голям нашия вулкан. Вулкан е Розово този. червено. Вулкан. Прилича ли ми нещо на нещо? Облачите. Това е по-далече от това. Те са съвсем ядри, няма страшно. Ако искате, елате заедно да духнем в облаците, за да станат по-бързо. Идвате наблизо, идвате тук до мен. И духваме вътре в кофата заедно на 3. 1, 2. Може да го изчакаме малко да стане по-голям. Разбира се, на майка ти веднага го изпращам клипа. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.